Пускай. Започват вторите 25 минути на срещата между Ботев и Берое. След първото по време с гол на Томи Костадинов в третата минута 1-0 за ботевци. Сега предстоят 25 минути, в които Ботев ще трябва да защити честта си от това първо по време и да покаже, че тези игри не са случайни. Наистина много добре се справят възпитаниците на Тодор Гарев. Топката е в ръцете на вратаря на Берое, който изпраща към центъра на терена. Много добре там с глава играе Ивайло Тодоров. Отново опит за контратака на ботевци. Капитана на Берое се справя. И сега десният защитник изнесе топката към центъра на терена. Не дават ботевци инициативата. Продължават да държат нападателите на Берое далеч от своята врата през първите 2-3 минути на второто полувреме. Но така да бъде до края на срещата. Поутикна малко Орфията тук на стадион Христо Ботев. Нова смяна ще бъде извършена. Видяхме двама нови футболисти, които влязоха на полувремето. Това са Пламен Спасов с номер 77 и Ивайло Тодоров с номер 25 са на терена. Страничо хвърляне за Берое, хвърляне тъча в центъра на терена. Там един естицата на Ботевраца се опитва да притеснява двамата централни защитници. Безуспешно. Много добре са застанали врачанските защитници. В момента не позволяват на халфовете на Берое. Ето сега контратака на Ботевраца. Зоната на дясното крило е тя. Внимание, ще има центриране в наказателното поле. Това е опит за удар. Нов удар на ботевци. И тук има засада. Току-що влезе Ивайло Тодоров, отправи този удар. Преди малко. Но топката бе отбита от защитник. Все пак футболистите на Берое се справиха с ситуацията. Сега изнесат топката към грешка, обаче има нарушение. Нарушение срещу Иван Аспарухов. Веднага ще бъде изпълнено. Миро Баринов, капитана на ботевци, е зад топката. Момчето, което отбеляза 2 гола на Левски в предишния матч. Наистина заслужава да носи прозвището капитан. Центриране на Маринов. Скача защитник на Берое. Чисти топката. Намесват се там защитниците на старозагорци. Отнемат. Тръгват в атака. Отново обаче врачани им отнема топката и пак нарушение. Ивайло Тодоров прави впечатление с това си влизане. Добре се справя. Нова смяна. Валентин Стойновски е на терена с номер 17. Стигнаха врачани до прак свободен удар. Ще има центриране в наказателното поле. Не достигна топката до врачанския състезател Ивайло Тодоров и топката напусна очертанията на терена. Отново гостите я вкарват.
30 минути изминаха, още 20 остават. Отново атака на ботевци, много добро подаване. И тук имаме засада. Добре, много добре подаде Стояновски тази топка към деветката на Ботевраца. Но до гол не се стигна. Стояновски. Добро двойно подаване. Тодоров. Беройци отнеха. Тук се намесва и защитника на Ботевраца. Енрике Трайков. Неправилен тъч. Нормално в тези години децата да правят такива грешки. Сега Енрике Трайков ще вкара топката в игра за врачани. Отново обратен. Нарушение на Стояновски. Отнеха сега ботевци топката в центъра на терена. Тодоров се опита с силен пас да я изпрати в зоната на десното крило. Изритва левия бек на Берое. Странично хвърляне. Не позволяват Ботев за сега. Продължават да атакуват в офанзивен план. Не позволяват на отбора на Берое да разгърне своята игра. Виждаме, че второто по време започна по същия начин, както и първата част. Отбора на Ботев доминира. Пламен Спасов получи възможност отново да се докаже, след като беше доста неубедителен срещу Левски. В средата на терена играе Пайо Спасов. Роден 2004 година. Беше преквалифициран тази зима от старши треньор Тодор Гарев. Той играеше като централен нападател. Номер 77. Лесно се откорява на терена с такъв номер. Сега ще има статично положение. Михаил Иванов, централният защитник с номер 99, ще се центрира. Има изключително силен ляв крак той. Няма да се очуди, ако опита дори директен обстрел от тук. Отлично подредени са в наказателното поле нападателите на Ботев. Удар на Михаил Иванов. Опита наистина директно да търси близката града. Не се получи. Четворката в нападение, което започна за Ботев, лесно може да бъде така видяно, че тя може да доминира, може да се допълва. И сега с направената смяна, в която Иван Аспарухов излезе, а Валентин Стояновски влезе, нещата не се променят особено много. Валю Стояновски е изключително добре сложен физически, с добра бързина. Сега Енрике Трайков се бореше тук за топката, спечели странично хвърляне. Добре се справят футболистите на Ботев, владеят инициативата, не позволяват някакви, кой знае какви